Сънят е може би едно от най-важните неща в живота, че правим го една трета от целия ни живот. Това е нещо, което си го чува сигурно 1000 пъти. Защо обаче почти никой не се наспива като хората? Защо постоянно виждаш хора и чуваш хора как въобще не са наспали? Особено по-голямата генерация от нас. Особено хората, които са на по 30-40 години вече работят, най-вероятно майка ти и баща ти. Защо много хора не се наспиват? Какво прави хората недоспали? И какви са негативите от това нещо? За негативите е много лесно, много по-малка продуктивност. Ако си по-малко продуктивен като човек, създаваш по-малко качество за света, а колкото по-малко качество за света създаваш, толкова по-малко буташ цивилизацията и съответно буташ прогреса, което е може би едно от най-добрите неща, които можеш да направиш, поради простата причина, че ако буташ малко или много по някакъв начин прогреса за бъдещето ти и за бъдещето на цивилизацията, децата ти и ти ще живееш в бъдещето на цивилизацията. И ако утре е по-добре от днеска, това е добре. Обаче трябва да си продуктивен, трябва да създаваш някакъв продукт, продуктивен. И знаеш колко е важен съня. Няма смисъл да ти обясня. Съня може би е едно от най-важните неща. Еволюирали сме да спим. И най-вероятно има много различни теории. Дали сме първоначално сме били постоянно в сън и след това се е появило будно състояние, което са много луди теории, които тотално не разбирам от тях. Обаче има един ютубър, Матю Уолкър. Той е всъщност учен. Обаче можеш да изгледаш много повече за него, ако искаш да научиш важността за съня. Обаче предполагам с това видео, че знаеш колко е важен съня и ще ти покажа как за себе си да направиш чувство на недоспалост, просто да е тотално бегал в спомен и може да поможеш даже на някой от твоите близки, които ще ги направи по-продуктивни, по-щастливи и всичко хубаво, което идва с нормален сън. Ще разкажа първо моята история свързана с съня. Значи трябваше да стана в 5 часа сутринта да бягам. Обаче беше 1 часа вечерта. Допреди няколко часа чувах нашите постоянно как ми се карат, че не ставам за нищо, че трябва да се намери истинска работа, да не се занимавам с простоти, с YouTube и такива неща. Не можех да спа. От тогава нататък сън ми беше различен. Имах толкова много стрес и не знаех как да се оправя с него. Нямах никакъв набор от умения да се оправя с стреса ми. И ми повлия много на съня. Съня въобще не беше добър след това. Беше много различен. 30 минути ми отнемаше да заспа, което е нещо странно за мен по това. Понеже аз винаги съм се тренирал здраве, винаги ми се спеше вечерта и съм супер, нали? Съня ми е окей. Обаче този път беше различно. Отнемаше много време да заспа, много се притеснях и беше ми много неприятен съня, некачествен, не се чувствах наспал постоянно. Дори след като си оправях отношенията с нашите, дори след като всичките стресове се махнаха. Съня ми още беше с извинения преебан, което не е хубаво. Малко или много отнеми 4 месеца да си подобря съня и искам също за тебе. През 4 месеца аз успях да наистина си подобря съня и съня ми вече да е нещо интуитивно, което въобще не ми прави проблем. И аз ще покажа нещата, които аз направих. Аз научих много повече за съня, много повече интересно ми стана за съня, много повече се задълбах в него и ще дам нещата, които аз направих, които ти можеш да пробваш за себе си, да виждаш дали бачкат. Обаче най-вероятно ще бачкат за тебе, ако не са универсални. И ще разберем за някои интересни неща в това видео. Така, според мен качествен сън се дели на някои неща. На две неща. На тяло и мозък. На физическите неща, които ти карат да се наспиваш и на психическите неща, които те карат да не се наспиваш. И ще разберем първо физическата част от съня. След това ще кажа какво аз мисля за добри нагласи, които може да ти помогнат да заспиваш по-лесно. Понеже много лесно хората са поне ако разбираш много от съня и знаеш колко е важно да се наспиваш, обаче знаеш какво ти вреди на съня. Много хора влизат в този цикъл на
стресиращи мисли, свързани с това, че не могат да се наспят, което вреди на съня, ще го разберем в следващите точки. Така, за физическата част има едно главно нещо, което е сънната хигиена. Това са навиците, практики и навици, които са благоприятни за създаване на среда и рутина, които насърчават спокоен и непрекъснат сън, според ChatGPT. Сънната хигиена е, както може да се нарече от името, също както и физическата хигиена и оралната хигиена на устата ти. Тя е може би едно от най-важните неща относно физическата част от съня. То е единственото нещо според мен. Защо? Защото сънната хигиена наричаш, аз по него наричам всичко свързано с съня, което може да ти повлияе на съня. До голяма степен. И за сънната хигиена има едно нещо, което искам да ти споделя сега, което е ККРС или QQRT на английски. На български се превежда количество, качество, редовност и синхронизиране с хронотип. Затова е ККРС. Иначе на английски ще е QQRT, Quantity, Quality, забравях другите, ама QQRT на английски, на български съм си го превел ККРС. Това са 4 категории, които искаш сънят ти да се подобри. И много навици, много практики подобряват главно тия неща. Главно качеството на съня е най-много повлияно от практиките, които правиш, от навиците, които имаш, и другите неща са по чисто свързани, много пряко свързани с съня, какво правиш. Така че първо ще кажа най-важното и нещо, без което не можеш да се наспиш. Те са поделени според мен така. Ако без количество няма да се наспиш, няма значение колко ти е качествен съня. Без качество, обаче ако имаш количество, сънят ще е по-добър. Ако имаш добра редовност, ако нямаш добра редовност, ще взема. Обаче имаш другите две, ще е по-добър сън. Обаче ако имаш тия три, обаче нямаш синхронизиране с хронотип, което ще разберем какво е след малко, пак ще наспиш добре. Демек са по важност. Кое трябва да приоритизираш в подобряването на съня и кое има най-голяма важност за съня ти. Първото е количество. От 7 часа и половина до 9 часа и половина. Не всеки може да спи по толкова здраво, обаче трябва да ти е приоритет да спиш поне 7 часа и половина. По-малко от това, особено ако си човек, който тренира, е зле. Най-меко казвам, недопустимо е. Защо е недопустимо? Просто защото ако тренираш, ти трябва много добър сън. Няма значение колко много тренираш, колко малко тренираш. Трябва ти сън. Над 7 часа и половина винаги. Ти си човек, който брат, разбира колко е важен съня. Няма смисъл да ти казвам спи над 7 часа и половина. То е интуитивно за всеки човек. Постоянно си го чул. 8 часа сън е най-доброто, да. И един трик, ако си кажеш, аз не мога да заспивам, не мога да спя по толкова много. Тренирай по-здраво и като тренираш по-здраво, ще доспя повече. И ако тренираш сравнително по-здраво до, да кажем, вечерта, не сутринта, може пак да ти помогне, за да се наспиваш. Като цяло през деня, ако се тренира здраво, ще помогне да спиш повече. И няма смисъл да наблягам на тази точка, понеже количеството е много, много лесно разбираемо за повечето хора. И за мен беше много лесно разбираемо. Понеже постоянно се чува, нали, спи 8 часа, спи 8 часа, спи 8 часа. И нещо, което искам да вмъкна. Аз преди много са, който е тотално извън скрипта ми, обаче аз преди много са влях от едно нещо, което го бях чул, че спим на час и половина цикли. Или спиш 7 часа и половина, или спиш 9 часа и половина. Не можеш да спиш 8 часа, което е тотално грешно и неправилно. Не се влияе на него, от него, понеже само ще по-щастливия, повече да станеш, което е зле. Второ, няма логика да най-оптимално да се събуждаш през час и половина и съня ти. Ако се замислиш на тези час и половина цикли, които са наистина вярни, наистина горе да успим на час и половина цикли, обаче за самия ти сън няма значение дали се събуждаш от дълбок сън или на края на
на цикъла на съня, където сънят е по-лек и по-лесно се събуждаш. Няма много влияние на самия ти сън. Ако спиш с една аларма, която ще кажа малко по-нататък, която е Sleep Cycle, една аларма, която се събужда постепенно, демек постепенно се увеличава звука и не те стресира веднага да се стреснеш от съня си, ми по-скоро ти те разбужда много по-приятно те разбужда. И идеята е, че те час по цикли са истински, обаче не са влияят от тях. Друго нещо, качеството. Качеството на съните. Това е колко големи вълни, колко дълбоки вълни имаш на дълбокия си сън. И качеството на съня ти влияе главно на дълбочината на вълните и на преместването на информация по време, когато спиш, на мозъка ти и на всичките други хубави неща, които се случват, когато спиш. Първото и най-важно нещо е трябва да се активираш парасимпатичната нервна система. Какво означава, че ще дам, ще разкажа сега какво е симпатична и парасимпатична нервна система. Симпатичната е тази система, която ще казва бягай, ще изде нещо. Или кога си стресиран. Тя главно се активира кога си стресиран. Също се активира когато тренираш, когато вземаш до един душа и такива неща. А парасимпатичната е когато се наял, вечеря и просто едва се държиш очите отворени. Едва можеш да чиш измиш зъбите, просто да причина, че се спи. Това са двете нервни системи. И искаш парасимпатичната, както се подразбира, да е активна вечерта. И тези неща, които ще кажа сега за качеството на съня, които са основата на качеството на съня, основата на това да се активираш парасимпатичната нервна система вечерта. Да, цяло ще ги кажа точно всякакви са. Да имаш напълно тъмна стая. Релаксация 1 час преди лягане, което е ще разберем повече някакви добри навици, как да ще разберем като цяло после навици, които ти помагат да релаксираш вечерта, без светлина преди лягане, без светлина от телефона, понеже светлината от телефона е много интересно, понеже спектъра на светлина клони повече към синьото. А изгрева също лъчите са повече към синьото и когато слънцето е най-нависоко на небето, пак има сравнително сини лъчи, което буквално ако си гледаш на телефона вечерта, ти казва, добре, сега е изгрев, трябва да ставаш. Хладна стая, ако се замислиш преди хората, когато са заспали е било по-студено от когато са били будни. Натурално, понеже нямало слънчева светлина. Чист въздух, няма нещо, което чистия въздух да ни оправи като цяло. Преди хората са нямали тая опция да няма чист въздух, винаги са го имали. Сега просто, като постоянно стоиш в стаята, да кажем студена климатика, постоянно бачка, въздуха не е толкова приятен. И като спиш, може да ти доведе малко до хъркане, което е зле за съниче. Тиха стая, само разбиращо се, ако стаята ти е тиха, не можеш да слушаш нещата, които могат да те стресират, които да те махнат от парасимпатичната нервна система и да ти кажат, окей, дагай, какво ли ще говори това? Дали нещо говорят за мен тези хора? Какво става? Дали спускам нещо там, ако има някакво парти отгоре? И такива неща. Аз поне живея вкъща, много съжалявам хората, които имат шумни съседи. Ама, аз нямам затормозяването да се разправям с такива хора. Това за което съм много благодарен, че мога постоянно да се спъва в тиха стая. Не винаги, ама да. Редовност. Искаш да си лягаш винаги по едно и също време и да ставаш по едно и също време. Ще дам пример. Ако си лягаш за даскал в 6 часа, ставаш в неделя за 6 часа. И тук му просто да чуя гласа и въпроса, ама аз как се наспивам? Аз не мога да ставам за даскал. Виж сега. Отличен опит ти казвам. Ако си лягаш по едно и също време в събота и неделя, както си лягаш по време на кога ставаш за училище, самото ти ставане, да кажем, аз не ставам в 5 часа сега. Аз като ставам в 5 часа, не ми е проблем. Обаче представи си, ако имах някакво
някакво ставане за сравнение. Да кажем, аз от опит се знам, че горе-долу лятото и като цяло се наспивам към 6 часа. Като ставам 6 часа, се чувствам най-отпочинал. Обаче, за даска оставам в 5 часа, което ще рече, че не съм толкова отпочинал. Нали, не се чувствам поне толкова отпочинал. И идеята е, че ако нямам тази база за сравнение, кога ще съм най-отпочинал, и постоянно се лягам по едно и също време, и ставам по едно и също време, първо, тялото ми се адаптира към това и много по-лесно мога да ставам. Това е едното. И второто, че не мога да разбера какво е да съм си най-отпочинал. Демек, аз ще съм най-отпочинал. В момента, понеже нямам тази база за сравнение, окей, най-добре се наспивам по-късно. Което е супер. Понеже това гадно усещане, когато трябва да ставаш за даска, го нямам аз. Представи се, ако можеш да го махнеш ти. Няма да е супер. И като цяло редовността да спиш постоянно, по едно и също време, да ставаш и да слягаш по едно и също време, е важно. Като цяло ние сме същества, които много харесват навиците и съня е също навик. И ако успееш просто да слягаш по едно и също време, да ставаш по едно и също време, тялото се адаптира към това нещо и ти казва, окей, по това време отделяме такива хормони, като мелатонин и нали, активация на парасимпатичната нервна система, което ни помага да се заспим. Което е супер, понеже искаш да си подобри съня. И редовността ти помага. И ако наистина нямаш опция да си лягаш от понеделник до петък, и самият ти сън е не толкова дълъг, да кажем спиш по 7 часа от понеделник до петък и нямаш наистина избор от това нещо, просто си лягай по-рано. Просто слягай по-рано събота и неделя. И така възвръщай малко или много от съня. 30 до 60 минути не би трябвало да ти развали толкова много от черкадния ритъм, даже въобще не би трябвало да ти го развали. Особено ако е още тъмно вънка. Би трябвало да си окей. Защото искаш да ставаш по едно и също време почти всеки ден. Просто ставането е по-трудно за повечето хора. Събота и неделя имаш повече време, можеш да слягаш по-рано. Сега сме си честни. Така че това е нещо, което можеш да направиш от 30 до 60 минути по-рано. Първоначално ще отнеме към 4 до 6 седмици да свикнеш това. Ще е тегаво, се чувстваш се едно не правиш нищо, обаче след ти няма да обръщаш внимание на съня, няма да... И това е гадно чувство, което трябва да ставаш за даскал, това гадно чувство, което ти казват, окей, трябва да ставам за даскал, обаче не искам да ставам за даскал. И си едва ставам, едва ставаш да си измиш зъбите. Го нямаш. И няма да го имаш и ще усетиш просто другата страна на съня. И се чуеш. И след някакво време се чуеш хората как въобще са недоспали, което е супер. Следната точка от системата ККРС: количество, качество, редовност, синхронизиране с хронотип. Това е нещо, в което има най-малко влияние, обаче пак е голяма част от картинката за сън. Е, че всеки се чувства отпочинал по някое време, когато да стане да се ляга. За мен това е 6, плюс-минус. 5,5 до 6. Обаче хронотипа като цяло е заложен в гените ни. Преди хората са си лягали и са ставали по горе-долу едно и също време. Позали се по изгрев. Те са не са знали колко е часа, нямали са часовник, ставали са позали се по изгрев. Обаче пак е имало хора, които са си лягали по-късно и хора, които са си лягали по-рано. Защо? Ако се замислиш, ние като вид 8 часа да спиш си много уязвим. Обаче представи си хора спят, да кажем, от 8 часа до 4 часа. Нали, от 8 часа на вечерта до 4 часа сутринта. А други хора спят от 12 часа до 8 часа. И времето, в което ние спим, се намаля много повече. И става 4 часа. И така сме еволюирали просто да... Хората, които като племена, има много повече бонуси в това да оцеляваме. Ако едни хора са слягали по-рано, други са слягали по-късно, понеже самото време на самото прекарване в спане е било по-малко. И сме имали по-малко излагане към
всички опасности като цяло. И затова има наистина хронотипи сега и генетично заложено за самите някои хора. Обаче, можеш да го подобриш. Можеш да промениш самия си хронотип и той се променя през живота. Ти просто как се променя през живота, че после как да го променяш от ден до ден. През живота се променя последния начин. Първоначално спиш постоянно, като защото си бебе. След това искаш да спиш по-късно, от по-късно до по-късно за повече време. Нали, той са от годините до първи клас, предучилищна до 11-12 клас, даже можеш някакви хора така. И идеята е, че мозъка просто не е достатъчно развит и иска просто повече сън. И тук идва много интересното нещо, че от анекдота може да разбереш хората, които си лягат по-късно и стават по-късно, са по-такива несъзряли. Което има изцяло общо с мозъка. И как мозъка, когато се наспива, съзрява. И е нещо много натурално. Хората, които си лягат по-рано и стават по-рано, нали, то е нещо натурално. И почти всеки човек преминава през този процес, нали, да си иска да се ляга по-късно и да става по-късно, това да по-рано и по-рано. И то е нещо нормално и мозъка ни е wired, така. Мозъка ни е направен така да бачка. Не знам защо, обаче е направен така да бачка и типичното поведение на хората, типичната мозъчна дейност на хората, които си лягат по-късно и стават по-късно, е по-като деца. Което е отвратително интересно. Може да видиш просто хората около тебе. Хората, които си лягат по-нормално, в по-нормално време, изпът за повече, изпът за 8 часа, и хората, които си лягат по-късно и следователно, нали, те трябва да стават рано, трябва да стават по-рано за даскал и следователно спът по-малко. Може да видиш разликата между поведението им, което е нещо, ние снимаме поведението си като нещо много специфично за нас, обаче само идеята за натуралното нещо, кога искаш да се лягаш по-късно и кога искаш да се лягаш по-рано, което е напълно натурално за всеки човек, ти влияе много. Тема за друго видео, обаче ние толкова малко имаме контрол на поведението си, което е insane. Insane. И сега как от ден до ден да контролираш хронотипа си. Става зима сега, денът става по-къс и ставаш по време, когато е тъмно. Прибира се и става веднага тъмно почти. Става в 5 часа тъмно. Какво можеш да направиш, за да подобриш хронотипа си? Да искаш да ставаш по-рано, понеже хората не сме създадени да ставаме, поне не всеки човек е създаден да става супер рано, супер преди изгрев. Понеже имаме електричество, можеш да контролираш светлината, което е главното нещо, което ни контролира хронотипа. И дори да е хронотипа да е генетично заложен във всеки, пак светлината влияе много на него. И понеже имаме електричество, ако ставаш и е тъмно навънка, можеш да включиш светлина горе в лампата. Твоята лампа може да включиш, която наподобява малко или много слънчевата светлина на изгрева, понеже, нали, е отгоре. Има, нали, спектъра на синята светлина, което е супер, понеже ще ти помогне да ставаш и да се лягаш по-рано. За училище. Дори да е тъмна. На същата тема искаш да лимитираш светлината си вечерта преди да се лягаш. Нали? Случва се, не всеки може да работи на свещи вечерта. Не всеки може, като стане залез, да си легне. Нали? В 5 часа е малко трудно да си легнеш. Затова имаме лампи, и то настолни лампи, които имат по-червен оттенък на червен спектър на това, на електромагнитните вълни, на светлината, червен спектър на светлината и са по-такова ниво, по-хоризонтално ниво в сравнение с съобщение. Което, ако можеш да замислиш, наподобява залез, което е супер. И така малко или много можеш да, чрез светлината, което е главният контролер на кога се доспива и кога не се доспива, можеш да контролираш самия си хронотип да ти се доспива по-рано, следователно да не се спи толкова много през деня. Понеже, нали, ако се доспива по-рано, това подразбира, че ще спиш по-дълго.
понеже вече нямаш тая пречка от това, че не се доспива и самият ти сън да е като цяло по-кратък и по-некачествен. Което е супер. Това е главното нещо. Използвай светлината в твоята полза. На същата тема, винаги, аз лично винаги, телефона ми няма тук да ти покажа, винаги телефона ми е на режим четене, освен сутринта, когато трябва да ставам. Поради простата причина, че, както казахме, синята светлина наподобява изгрева и когато си гледаш телефона сутрин и е тъмно навънка, наподобява изгрева. Което ще помогне за съня. И е тотално различно. Синята светлина имаме една бегла представа всички, че е вредна, обаче не е вредна и може да използва в това полза. Аз лично не съм чул много хора да говорят за това нещо. Винаги съм чул телефон, не трябва да го гледаш преди лягане и такива неща, обаче можеш да го гледаш след ставане, за да ти помогне, за да се наспиш после. Което е супер. Също искаш да... Сега главните неща след самата светлина са тренировките. Студените душове и всички сте. Искаш да са сутринта. Понеже ако има... Ще дам пример. Студен душ сутринта е супер. Разбуждата. Представи се, ако трябваш да го вземаш вечерта. Тегаво, нали? Тегаво, да. И няма да се наспиваш хубаво. Така че искаш абсолютно всички стресове, които имаш, да са по сутринта. За тренировките е нещо различно, понеже те могат да изтощат. И идеята е, че тези стресове можеш да ги манипулираш. Така че може пак да е вечер, може пак да е съмнително близко до съня, обаче понеже те толкова те изтощават, че се доспива след това. Това е много интересно нещо, което можеш да го държиш в мозъка си, да имаш едно ум за него. Едно нещо, което съм тотално категоричен, не пий 2 часа вода преди лягане. Не пий вода 2 часа преди лягане. Това трябва да е по-точното изречение. Не знам какво лафя сега. Тук има много общо с бъбреците. И ще го кажа накратко. Бъбреците, че не са създадени да работят постоянно. Вечерта стават по-бавни, по-мудни. И поради простата причина, че не са създадени да работят когато сме заспали. Когато са бавни и мудни и ти пиеш вода, те много повече време им отнема да преработят вода, нали, да отчи в кръвта и всичко, което се правят самите бъбреци. И малко или много, както храносмилането, първо ти прави да заспиването по-трудно, второ ти прави съня по-недълбок и по-некачествен, понеже пак има някакви процеси в тялото, които работят, които, нали, ти си пил вода, бъбреците ти няма просто как е така да... Не, стой си там в тялото, ние ще преработим кастани. Не, те преработват по време на съня, което ти прави съня по-недълбок, което казахме главното нещо за качеството. Това съм категоричен. За яденето е абсолютно същата тема, обаче не всеки има възможността да яде, да кажем няколко часа преди... Последната му хапка да кажем 4 часа преди лягане, което според мен е най-оптималното. Поне аз съм уверен за мен, че е най-оптималното. Да кажем, първа смена се тренираш, да кажем в 5 часа, в 6 часа се прибираш, поне в мозъче, в 6-6.30 се прибираш, последната ти хапка е в 7. След 2 часа трябва да слягаш. Нали, аз искам да оптимизирам за мускули, обаче няма как винаги да оптимизирам за здраве и няма как всичко да е такова, нали, понеже имаме задължения всички. Идеята е, че просто яш по-малко, дори да и след тренировка, като цял протеина, че е най-важен, ядеш някакви въглехидрати, не трябва да е толкова голямо самото ядене. Яш неща, които по-бързо се храносмилат. Ако ядеш картофи, те по-бавно се храносмилат. Обаче имаш друга опция за въглехидрати, като ябълки и такива неща, които пак може да ти прекъснат съня. Като, понеже нали ще даде тази моментална енергия, тези въглехидрати ще учат мускулите, слушаш малко по-симпатичен, си в малко по-симпатичен мод на симпатичната нервна система. Обаче няма... Най-добре ще кажа, поне аз съм nervен за мен, 4 часа преди лягане, последната ти хапка. И ако тренираш сутринта, това ще помогне, нали, и такива неща. Обаче не е нещо, което да супер много да го
преосмисляш такива неща, не трябва да се стресираш за такива неща много. Нали, 2 часа почти всеки може да намери за последната му хапка да е 2 часа преди лягане. Така че, ако ти можеш да го направиш, това е супер. Всичко по-малко. Това е сравнително тегаво да се прибори стомаха. И не се притеснявай при живота, че е нормално да се променя съня, че и от времето на годината също е нормално да се променя сънече. Като цяло сънече е нещо натурално. Супер натурално. Просто нашия модерен свят го е направил да не е нещо натурално и с това цялото става нереално. Което между другото не е нещо, което и с цялото това става нереално, нали, на повече хора ме тегало да стават рано и мисля, че съня е нещо външно, така обаче съня е натурално. Както си буден, така и спиш. И двете са в един цикъл, и двете са едно. Те са едно и също нещо, просто ние сме ги раздалечили като нещо. Съня е нещо, което трябва да правя. Не, съня е нещо, което можеш да правиш. You get to have it. You get to do it. Махни всички стресове. Това е вече от физическа част към психическа част, ще учим. Няма да прекарам много време на тази точка, обаче ще кажа, ако стресовите ти хормони, които активират симпатичната нервна система, която не ти позволява да заспиваш, ще ти казва, окей, бъди на щек. Ако стресовите хормони са хронично надвишение, те ще са хронично надвишение, когато спиш и когато заспиваш. Следователно, си по-некачествен сън, като има по-малка дълбочина на вълните, на електромагнитните вълни и по-трудно заспиваш, което е зле. В моят случай ми отне бая време. Нали, тези стресови хормони още явно са циркулирали в системата ми по това време, за да дори след самите стресори да са се изчезнали, пак да не съм може да заспя. Идеята е, че ако се замислиш, преди хората са нямали хроничен стрес, единственият стрес, който са имали когато са ходили да ловуват сутринта и след това просто са вечеряли с племето си, те са нямали хронично надвишение на стресовите хормони. Те са били надвишени за малко и сравнително много надвишени и след това са отишли до нормата и са можели да заспят. Това като цяло е било режима на почти всеки човек преди земеделието да се е разпространило. А сега ни е горе-долу непроменено тогава. Самата ни химия, самата ни биология е непроменена от тогава. Така че не искаш хронични стресове. Са проби максимално да ги премахнеш. Имаш интернета, намери как да го направиш. Не се стресира около съня. Това е може би важно нещо, поне за мен беше много важно, че разбираш все повече и повече разбираш колко е важен съня. Което е супер. Понеже имаш малко повече контрол над него, подобряваш го така. Обаче почва да се стресираш. Както казахме, светлината е зле. Влизаш в някаква светната стая, поради просто е причина, че няма как да минеш през нея и да кажем семейството, че там и някакво да направиш, не минаш. Искаш, аз сега няма мога да заспъща от светлината е такова. Самата идея на цялата сънна хигиена и на цялото нещо, което физически правиш, за да си подобриш съня, е да не се стресираш. Всяко нещо, което потенциално те стресира, да го премахнеш. И идеята е, че колкото повече се стресираш за това нещо, толкова повече зле. Аз в моят случай беше така. Бях чул някъде, че мисленето е много стресиращо и че разваля съня и по-трудно заспиваш. И познай какво, аз се стресирах, защото си мислех, че окей, сега съня ми няма да е толкова добър, понеже ще си мисля. Идеята е, че не искаш да си мислиш стресиращи мисли. Не искаш да си мислиш какво ще правиш утре такива неща. Не искаш да се стресираш около нещо, което нямаш контрол сега. И искаш да заспиваш. Повечето хора мислите са, окей, какво ще правя утре и какво ще правя такова. Обаче, можеш много лесно да го избегнеш това нещо. Първо, имаш to-do дневник преди да си легнеш. Второ, не се стресираш около мислите си, брат. Идеята на, както казах вече,
идеята на всяко нещо, което правиш да съниш, да не те стресира, да активира парасимпатичната нервна система, за да можеш да заспиш. Ти като се стресираш около мислите, с цялото не разбира разликата между кортизола, който е причинен от мислите ти, и кортизол, който е причинен от тялото ти. Той го възприема като един. И идеята е, че ако се стресираш повече за нещата, които наистина малко или много ще се стресират като слънчевата светлина, ще направи много по-голяма вреда, отколкото само ако тотално си го избегнал. Което е много интересно. И как да го направим обаче? Как да не се стресираме за съня си? Първо трябва да разбереш, че съня е нещо натурално, че мислите са нещо натурално и че не винаги ще имаш добър сън. Как ще го направиш това? Всяко нещо свързано около съня, особено с мислите, че малко настани, мислите са нещо натурално и ако нямаш никаква информация, която ти е в тялото, че тялото ти иска някаква информация, понеже винаги е свикнал да получава информация от някъде, получава информация от мислите ти. И когато е тъмно в стаята, че ти си затворил очите и си се отпуснал на нещо и не усещаш нищо, естествено, че мислите ти ще преобладават. И не са вредни. Добри са. Въпросът е, че не искаш тези мисли точно, които имаш, преди да спиш, да те стресират. Това е идеята на не си мисли неща преди да заспиш. Не, че е вредно да си мислиш, вредно е да си мислиш стресиращи неща. Един начин как да го направиш това е да си направиш to-do дневник, нали, какво да правиш утре и като цяло да си вложиш дневник преди да заспиш, понеже ти изчиства мислите и изчиства, че притесненията за деня, в който си имал или който ще имаш. И ако успееш даже и просто да се кефиш на мислите си, ако успееш мислите ти да са полезни за тебе, което идва с менталното ти здраве, което ще направи видео, как да се подоби менталното здраве, мислите, че можеш просто да се радваш на тях. Радвай се просто на мислите си. Имаш ги. И най-вероятно са добри мисли. Позволи им да съществуват. Наслади им се. Другото е, че понякога се случва просто да имаш лош сън и някакви периоди на лош сън. Просто си кажи, имам 20 000 дена още за добър сън и е незначително. Това е главна нагласа, която може да се изградиш от 1 до 4 месеца, горе-долу в продължителност. И ако се изградиш тази нагласа, просто съните са подобри тотално, поради простата причина, че ако си мислиш, че самия ден не е толкова важен и самият ти сън не е толкова важен, имаш толкова много дни, от които можеш да наспиш, други, просто че маха стреса от това, че няма да се наспиш, който е може би един от главните стресори на съня. Особено в днешно време. Главните стресори на съня, даже не мога да кажа, че са физическите неща, ами по-скоро психическите. Затова съм разделил това видео на тяло и сега на мозък, който говорим на нагласата, която имаш. Което на мен отне съмнително време да го науча това нещо, ама ако успееш сам, това е наистина важно, което буквално ти казах сега, ако успееш да го имплементираш, е супер, спестил си време, подобрил си съня, подобрил си продуктивността, подобрил си качеството на живота на хората около тебе и на себе си. Чувства са по-добре, понеже не си толкова ядосан като цяло. Хората около тебе се чувстват по-добре. Това е супер. Елиминира се най-главният стресор, най-голямата разваляне на съня и съответно, че подобрил продуктивността. Сега, какво да направиш в Habit Tracker за добри навици? Нали сега горе-долу планпах кое как води как трябва да е, обаче какви навици сега да си направиш? Ще кажа, ти си ги запиши сега, нали, с тетрадка и химикал и ги имплементирай в Habit Tracker. Поне аз така направих, на мен това ми помогна. Те, че най-вероятно на тебе ще помогне, пък и са неща, които са сравнително лесни за направяне, ще подобрят съня и имат много общо свързано с това, което говорихме до сега. 9 часа сън приоритет, няма да ти говоря повече. Всеки ден спане от еди колко си до еди колко си часа. Това нещо се променя, зависи от ситуацията, в която си. Някой път ще трябва да се лягаш по-късно, някой път ще трябва да се лягаш по-рано. Гледане на статична светлина от 5 до 10 минути. Най-добре е, ако е светлина като слънцето. Обаче, може да е светлина като нещо настолно, като настолна лампа, като светлина, като светлината от телефона. Обаче искам да кажа нещо тук, че при първа възможност, да кажем, ако ставаш сутринта
и за час няма слънчева светлина. Когато има слънчева светлина, за малко отиди и я гледай. Поради простата причина, че самата светлина не върши толкова добра работа да ти активира хронотипа. Това е нещо, което иска да кажа. Използвай приложението Sleep Cycle. Има много добра аларма, която просто увеличава лека по лека звука си и те събужда много по-приятно. И не е тази гадна аларма. Тук не знам какъв звук направиха, ама не е тази гадна аларма, която се стресира веднага от съня си, което е нещо не е толкова хубаво, колкото си мислиш. Хубаво е да имаме сутринта кортизол, малко стресови хормони, обаче не толкова, че да те вкарат в все едно супер fight or flight мод. Без лампи след зале, само настолни такива. Както казахме, светлината има голямо значение за съня, така че не искаш светлина отгоре, която е наподобява съня светлина като изгрев. Искаш такава, която е по-горе-долу хоризонтална, си едно наподобява залез. Всяка една настолна лампа е такава. Има по-червен оттенък, всичко хубаво. To-do дневник за утрешния ден или като цял дневник, просто се записа нещата, които ще правиш утре, да не ги мислиш когато заспиваш, което може да е стресираща мисъл. И като цял дневник да си пишеш какво е през деня. Има много други подобрения и много други качества за дневник, които ще направя видео за това, понеже е като супер сила дневника. Обаче to-do дневник за утрешния ден. Какво да направя утрешния ден? Това е basic. Вечеря с близки, отделя серотонин. Серотонин е голям активатор на симпатичната нервна система. И може да го усетиш, ако идеш някакво приятно ядене с някакви твои близки приятели, се отделя много серотонин. И се доспива след това. И си по-отпуснат, и си по-лежерен такива. Без едното 2 часа преди лягане, просто маха стресовите като цяло, които може да имаш. И може да пробваш някои неща, да спиш с тиксо на устата, което ще махне хъркането. Да спиш настрани. Също е не по гръб, което пак може да ти подобри хъркането, което хъркането е нещо, което ти веди бая на съня. И не е хубаво да го имаш, независимо кой си, на колко си и как си. И независимо колко малко или много имаш него. Вредно е. 1000 учени са го доказали това нещо и няма смисъл да го... Не съм много запознат с хъркането, да съм честен, обаче може би ще направя видео за него, ако съм запознат повече с него. Може да си направиш чук на устата, просто да не хъркаш. Може да го пробваш, аз го пробвах, не издържах тия дни, първите 10 дена... Първите 10 дена квитнах, което съм... Трябва да го направя просто. Другото е спънение на земята, което съм... Мен много ма кефе, лично имам видео за него, може да го гледаш. И като цяло това са главните навици на съня. Надявам се видеото малко или много да ти е помогнал. Ако имаш нещо, което можеш да подобриш по начина на как е направено това видео, или за някои от нещата, които казвам за съня или такива неща, се радвам да ги чуя. И не забравяй, брат, винаги можеш да се подобриш.